Човекът е жива биоенергия, тя е наше рождено право. Жизнената енергия в Европа е наречена биоенергия или още фотонска енергия. В Индия носи наименованието прана, в Китай чи, в Япония ки, а в Древна Гърция пнеума. Тя е основната жизнена енергия и сила. Тя е основа на всяка форма на живот. Растения, животни, хора, на всичко живо. Всеки човек има свой личен квант биоенергия и болестите настъпват, когато се наруши личното количество, дисбаланс на енергийното тяло. Излизането от баланс представлява завишена или занижена жизнена енергия. Връщането към баланс и даването на нова енергия води до оздравяване и изцеление. Добро утро в Пътеки! Днес ще търсим отговори на въпроси, които всички си задаваме, когато стане дума за здравето. Пътувахме чак до Босненските пирамиди, за да направим интервю с енерготерапевта Славко Матанович, когото нашите зрители добре познават, тъй като той е често в България. Славко Матанович е професионален биотерапевт, завършил образованието си и дипломиран при майстор Зденко Доманчич. След успешен период като строителен предприемач, той решава да промени живота си и се отдава на работата си с биоенергия. Първо като пациент на своя учител, а по-късно като негов ученик, обучен и обучаващ терапевт. Днес той е официален преподавател по биоенерготерапия във факултета по интегративна медицина на Медицинския университет в Осиек, Хърватия. Професор е на студенти по програма за пожизнено образование чрез метода на биоенерготерапията, като с екипа си провеждат обучения и в чужбина. Биоенергията е жизнена сила, уникална, креативна. Тя е създала всичко и, разбира се, нас хората. Освен нашето физическо тяло, което виждаме, ние имаме и енергийно тяло, наречено аура. Имаме и духовно тяло, което наричаме душа. Оказва се, че хората могат да бъдат изцелени от болестите чрез това, от което са създадени, а то е биоенергията. Според специалистите, тя е основата на всяка форма на живот. Господ няма ръце и използва нашите ръце, за да лекува, казва Славко Матанович. С него се срещнахме чак на Босненските пирамиди над град Високо, където с екипа си от специалисти лекуваха с биоенергия своите пациенти. Вижте интервюто с Славко Матанович, а по-късно в предаването ще ви разкажем малко повече за Босненските пирамиди и какво казват учените за това магично място. Сега този път сте ме намерили на едно от най-древните места на земеделска кугла, на Босненските пирамиди. Това е един голям комплекс пирамиди, които са строени преди 30 000 години. И ние точно сме в парку Равне 2, за koji казвaju хора да е един от най-красивите паркова в Европи. Ние сме в сърцу Босна и Херцеговина, град се казва Високо и ево, дошли сме на енергию Босненски пирамида да видим каква е. Ние сме дошли като тим биотерапевт да помагаме на хора, да ги лекуваме от заболевания каква кой има. Ние сме като тим, като екип, има нас от тиму от Унгария, от Австрия, от Словения, от Хърватия и ваши български терапевти, биотерапевти. Всички целият тим, koji сме сега тук, е една част от изобщо тим биотерапевт. Тук сме некъде горе-долу около 20 терапевта. Това са мои ученици по различни държавите от Европа. А какво правите точно? Точно лекуваме хора с биоенергия. Значи работиме биоенерготерапия. До нас идват най-повече болни хора, али идвaju същото така и хора, кои имaju neke bolki, не так значай, или сега е актуално, много хора тук идвaju, имaju пост-ковид синдром. Изкарали са тежко ковид и след ковид имaju сериозни проблеми и идвaju, а между друго тук е център комплексу пирамидном, хора се лекувaju, лечебни тунели под пирамидама
къде се намира най-чисти въздух на земјска кугла и идвају там и тези хора идвају и до нас след това да ги ние лекуваме. Обучение с други хора сам започнал докато сам оште бил служебни предпродавач на Медицински универзитет биоенерготерапија. Од тогава аз постојано обучавам другите хора да се науче как исползват животну енергiju, жизелну енергiju и как с неј лекуват другите хора. Аз мога ли да се науча да лекувам Вие с енергия? сигурно можете и може почти секиј човек. Това лечење с биоенергија ние имамо заложено оште од рождење. Значи, това е неки код, човешки код кој го има и ражда се с него и всеки може. Да. Но трябва и да го знаем. Това е исклучително мора да се учи. Значи, мора да се учи, треба да се научи техники, да се премине през обучение, как да се определена диагноза, с кои техники, как да се излекува нека болест, какви упражнения треба да се прави на која места да се дава енергија, од кои места да се земе и на крајна сметка треба да научиш и сам себе си да справиш след сеанси, как да се оправиш след всичко това. Имам втора книга ми е направо, преди 3 дена ми е дошла информација да ми е распечатена на български јазик и моја втора книга која се казва Исцеление путја. Прва моја книга се казва Пътя на изцелението. Путја на исцеление, да. И uz благодарност на Господа и на неки многу добри хора у Бугарија се случило да е излезла и сега кад се прибереме од тука од Боснија до Бугарија ще го има и моја втора книга на български јазик. И според мен Господи дал всички видове медицина. Значи како службена, како лекарства, тако како ви казвате и алтернативни видове на лечење. И това е нормално. Според мен е нормално хора използвају всичко кое Господ дал. И ние това казвам интегративна медицина. Много хора се повеќе и повеќе идвају до нас точно да ги лекуваме с биоенерготерапија, с биоенергија, с животна енергија. Ви кад некој излекувате трајно, а това се случва, това се казва исцеление изопшто. Значи исцеление, това е терминологија која се използва. Тези хора најповеќе говоре на своји познати и блиски за нас како се излекували и најповеќе техни познати идвају при нас. А хора кои се излекували, тие дојду може би на сека година на едно зареждање като превентивно, да се дигне имунитета и да се здраве запази. Биоенергија, биоенерготерапија е најдревната техника на лечење. Значи, тя сушествува од кад сушествува човек. Ние имамо заложен код у себе си. И ваши зрители многу добро знају каде боли зуб, каде им се намерају руцета. Така, кој ги е то учио? Никој. А това помага. Значи, кад боле крста, руцета хора слагају ръцета на крста. Кад боли колено, руцета идвају веднага там. Кој го учил? Никој. Това е код од Господа, код за нас. Биоенергија сушествува. Целиот човек е изработен од биоенергија. Целиот човек. Така да, засигурно е најдревнија техника на лечење и изопшто најдревнije лекарство за човек. И даже е прво. Това е единствена терапија која нема никакав страничен ефект. Никакав. Ни по кој начин не може да се навреди на човешко здравје с биоенергија. Няма го. Исклучително помага. А од традиции да го не го потка човек, од тогава е и биоенерготерапија.
Bioenergoterapija je zasigurno един put дотеки кон здравето човешко koje je od Gospoda dadeno. Kad smo se rodili, već smo nasledili pravo da se lekuvamo sa bioenergoterapija. Bioenergoterapija bi trebala da bude prvo neštata koje hora trse pri lečenju. Znači, kazahmo malko predi da nema vezmožnosti da se navredi na човешко zdravje, a mnogo голяма vezmožnosti ima da se čovjek isceli, da se ozdravi isključitelno sa stvari. Među drugo, čovjek kad se lekuva sa bioenergija, to je jednovremeno može da se lekuva i sa sveki drugi vid na lečenje, znači njema da mu preči ništa. Znači, vinegi može da se ispozva bioenergija za lečenje. Drugo koje je važno za sveki jedin od nas hora je da se zaredi sa energija ne samo preko bioenergoterapeuta i sam da si pomisli, da si najde putište. Danes je mnogo голям stres насякъде. Другото, виждате и сами в последни 2 години с този програм как е голям страх. Кога е голям страх, земна енергия и хора се разболяват. Значи, да се натърси пътища, да се намери енергия. Едно от най-хубави пътища за самозареждане е търсене лична духовност. Значи, лично духовно и енергийно развитие. Кога се човек otvara u Gospoda, sve pogoljama šanse su da je zdrav. Znači, kad ste čisti u srcu i znajete za Gospoda i imate upražnjenja odvojeno vreme za sebe si, da, kako kažemo, na molitvi, na blagodarenje ili na razgovora sa Gospoda, zasigurno je това putište da si natrsite svoj mir i zdravето. Тази книга не там много малко имало bioenergoterapija, ali ima nešto drugo u duhu koji ste kazali сега. Това е пътище към себе си. Ние, evo виждате и ви, с ваша работа, ние работимо, имamo neka zaduženja, dete si, čovjek, баща, майка, работиш и загубимо себе си. Направо treba пак да се натърси пътище отвън unutra, da pak zapoznamo sebe si u този život da i nije egzistujemo, a ne samo naša zaduženja, kakva da jesu pod bilo koja forma. Това je mnogo važno da razberemo koji smo, koliko smo važni i da krajna smetka da se razberemo za naša misijata na този svet. Jer ne smo mi došli samo tuka da rabotimo i da se raždamo i da umiramo. Ima mnogo između това da se duhovno razvijamo. Nešto za душата да си уработимо. А работата с душата трудно нещо ли е? И най-важното ли нещо е човек да бъде добър и да бъде чист вътре в душата, за да може да постига? Много съм ви благодарен за този въпрос. Ние хора не сме само от физическо тело. Вие сега сте вече казали за другото наше тело. Хора имaju 3 тела. Физическо, духовно, как му казвamo душата, и treće naše telo je energijno i наричamo го аура. Много е важно да се грижamo всички 3 тела. Вие много добро знаете да много хора се грижа физическо тяло, отивaju на спорт, у фитнеси, насякъде, разходки, нещо, грижaju се о физическо. И да сме красиви, между друго. Малко преди казахме о духовността. Душа се храни kad развивamo духовността. Има много техники по-различни. Една молитва, отивanje u crkvата. Не е задължително ни това. Човек може да се спозна и връзко работи с Господа и на много друг път. Ali много важно да се погрижа. С душата е много лесно да се работи. Даже тя вас накарава. Много хора до мен са дошли, душа ги накарава. Не много, почти всички. Не do men može da dojde na silu nekoj čovjek, ali to i nema da se zadrži mnogo. Kad go duša nakarava, to i namera mene bez problema i ne je važno nikako njegovo dvoverje, verovali u bioenergiju, bioenergoterapiju. Duša znaje. Tja prepoznava i dokara go točno tam kada može se zaredi. A trećete, važno je da se grižamo o aurata. Aura znači energija. Ние имamo цикъл от 24 часа и той Господ уработил, ние сме съвършен строй, съвършена машина е човек и цикъл се odvija да работимо, почивamo, зареждamo се и това е супер, а kad je човек под стресом, много повече му отива
energije ili kad je pod strahom i ne može sam da se zaredi i тогава je potrebno da idva na takvi mesta energijna kakto tuka su bosanske piramidi ili u Bulgariji su mnogo takih hubavi krasivi mesta, ali ako няма takva възможност, mnogo je hubavo da dojde do bioenergoterapeuta i da mu to zaredi. Това je normalno, znači i jednostavno. Tak da treba da se znaje za tri tela i da se grižamo всички tri. Zdrav čovjek i iscelen не е същото. Iscelen čovjek je той kad izopšto nema nikakva bolka na fizički nivo, na duhoven nivo i na energijni nivo. Този момент сега за цивилизация цела е болесна. Този период, кој ние сега живееме с COVID, цела цивилизација е болесна. Болесна не само като здраве, него като политически, економически, духовно, sa всички страни човек е наранен. Разбира се да има пътище да се излезне от това. Едно е пътище от това да човек препозна Господа у себе, Бога у себе. Всеки от нас е даден от Господа и kad му се обърне, може да по-лесно излезне из ситуация у која се намира. Пътище е следеща. Трябва да се станемо по-добри хора. Изключително е това. Това изобщо няма алтернатива. Аз си мислим да е точно този период една прекретница, къде ще тръгнем. Аз верувам и аз знаем да ще тръгнем на добро и да цела цивилизация ще се префрли повече към доброто. Доброто винаги е тук и лошото е. Ние сега, погледайте мисия тук, коju работиме. Хора su došli od nekoliko državi da bi besplatno lekuvali hora. Всички svoje smetki plaštamo sami, pътища. Какво да е? Отделили su svoje vreme. Тука su lekari koji su kirurzi. Ostavili su pacijente u bolnice, u svoje državi, došli su тука с bioenergija da lekuje hora. Всички сме. Разбирате, то хубаво, добро, ono se vižda i to je iskra koja se rašira. To je sve jedno като neko sveća zapali тука и разноси je na druga mestata. Това se širi. I znači, това je putište da se izlezne od това. Verujete na Gospoda, повече, otvorite se. To je tuka, znači Isus Krist je u svijesti, to je okolo nas. Ne treba da se čeka da вторе долазак Исуса Христа случи у физички облик. Тој ще буде, ali to je сега и винаги е тука, около нас. Само се отворите, на всеки еден момент е тука и ще ви помогне. Поискайте. Поискайте и той помага. Kad помага, кази му благодаря те Исусе, давай ми още. Давай ми повече и той чека да, точно на това чека. Значи, само добър човек. Kad видите на себе нещо, да не е добро, изфрлай го. Так се става добър човек. Има една поговорка и казва, посвете su ръцета koje помагaju на друг човек от ръцета koje се моли на Господа. И това е верно. Значи, помогни на себе си. Това ти е главно задължение. А ако имаш възможността и капацитет, помогни на некой до себе си. Искам от сърце да ви благодарим на всички вас, кои дойдохте тук да ме намерите и в Босни, на този, може да кажем тако, свето место. Тук долазе спортисти, Новак Джокович идва тук да се зарежда, многи професионалисти от NBA, тега много известни спортисти. Това е чудесно едно место и наистина вас голям труд сте изказали да дойдете от България тук до сърце, до Босния. Благодарим, от сърце ви благодарим за това. Човек няма енергия, с която може да лекува. Използва се универсалната жизнена енергия. Тя минава през терапевта и отива в пациента. Терапевтът не лекува. Енергията лекува. Човек се учи да използва тази енергия и каква техника да приложи при кое заболяване. Това е много важно да се научи и когато се научи да може да помага на хората. Това, разбира се, не става веднага, казват специалистите. Нужна е практика и да се работи усърдно ден след ден.